Здравейте, приятели! И добре дошли в едно ново видео, където днеска ще играм пак Айде бе, по-бързо. на Brawl Stars. Както виждате, вече Brawl Stars. имам микрофон, намали го бе. И както чувате, сме с Монето, която много натиска така. Сега ще свържем. Да, се свържем. Моята приятелка. Чакай сега. Ето, тук се свързва. Ето, ли ми дава? ето. Айде тук. Значи свързахме се двете. Сега ще си отворя нещо в шопа имам. Добре, чакай сега. пет. Аз искам на това. Аз нямам в шопа нищо. Пет Аз кредита. почти винаги нямам нищо в шопа. Буквално. Аз всеки път имам нещо. Както виждате, имам микрофон. Не микрофон, просто си го пуснах от телефона. Защото миналото клипче... Махни ме. Миналото клипче буквално не разбрах как. Добре, че бях аз да ти го кажа. Не, аз си го направих по принцип. Ти не знаеш. Добре, айде да започваме. Не, аз не искам да съм скучила, искам да съм Франк. Добре, mám по-бързичко. Приятели, понеже вие не сте ми виждали героите, ето ги ми. Да ги видите хубавичко. Моите сте ги виждали много пъти, зато и няма ги показал. Сега се спечеля. Само един път сте ги виждали, ама карах. Хей, по-бързо, бе. Тя чакаме 1000 години. Повече. Века. 1000 века. Майко. И 1000 секунди. То пак е поне 1 час. Добре, Даже ето два. ни аз. 3, 4, 5. Няс. Има Мортис. Виждам. Към... Айде. Те е първата ни жертва. Което беше Ксантък. Да. Много опасно, нали хора? Да, и аз те викам. О, тук има две май. Да, тя е слабичка малко. Не, Мортис. Оле, Мортис. Това убиха ва. Почти. Не са. Мен ме убиха. Гледай си работата на Шерли. Скри се в някой храст. Абе, не мога, страх ме. Страх ме да съм скрила в храста. Ето скри. Хората искат да гледат екшън, не да са крия в храст. Аз пак те много бягат, бе. Ето това. Чакай, аз тук с плана се зареждам. Баш по средата на нищото. Аз мога пусна музика. Не, моля се. Не, може само ако имаш гаджет. Аз нямам гаджет. Кой да правя? Оле, майко! Убиха. Абе, няма да изземам. Той. Вземи го! Абе, дали се ме убият, бе? Бях на най-много 5 кръв. Ама най-много. Победихме. Много супер. Хора, ние победихме, аз съм убила един. И съм умряла 2 пъти. Пък моята приятелка Ивайла е убила 2 и е умряла 0 пъти. Да, както знаете, аз съм по-добра. Да, тя е по-добра на врата, защото има повече герои и е Но- по-опитна. По-опитна не мога да кажа, ама... Средно опитни сме. Дайте да играем на... Ама кое? Чакай. Чочо Ханчовичи. Браната е много хубаво произнесе. Аз китайски говоря така. Аз се играя с хора, с кого да играя? Аз май се играя с Бул. Да, Бул се играя. Добре, аз ще променя на Франка. Не, няма да играя с Бул. Ако играм на това, няма да играя с Бул, извинявайте. Се играя с Сурджи. Верно ли с Карал? Да. Любимата ми. Аз имам фигурка на Франк е Карал. втория. Аз мога да ти дам фигурката на Карал. Да. Като мама се прибера. Втория ми е О, има Леон. Има Леон. А ние имаме касичката. Има Шерли и... Шерли, бе, не Шарли. Шерли. What? Все едно играм на футбол, вижте. Вратар. Ама Леон никога няма го убим, бъдете сигурни. Да, бе, ти миналия път го уби с Примо. Да, наистина. Миналия път го уби с Примо. Ел Примо. Много са лесни буквално. Да, Леон буквално е много слаб. Ама много слаб. Да, уби го... един път Ивка го уби с Леон. Ето, уби го. С Ел Примо. Примо, да. С Примо го уби. Ето, аз съм Не, всички сме два пъти сме... Двама сме убили, нула сме такова е. Чакай сега. Аз, чакай, какво ще я заправя? Да. Някой иска да приеме. Сега Хора, между другото, тя ще печели Спик. Спайкс искам да печеля. Спайк иска да печели, нито Леон, нито Кроу иска да печели. Не, май. Защото Леон е слаб, ама май Кроу иска. Аз ще печеля Мортис. Защото Кроу не е След това Кубаря,
После ще печеля пени. После ще печеля пени. Аз сега След спечеля това Макс. Ще печеля пам. Мокни бе. Аз сега спечеля Макс, а после после- някой от тея двамата. После ще печеля Макс. Без Леон. Защото той... После ще печеля Кроу. Ти Кроу се печелиш? Да. Добре, и аз печеля Кроу тогава. После топчестия. Или се играе на... Касичката. Аз почвам. Не, аз няма съм с това, аз съм с Пам. Кой друг? Аз съм с Карл, се ставам. Добре. Мой любим герой. О, много бързо заради този път. Да не повярва човек. Кнокют. Честно ли? Казва се Кнокют тая игра. Честно ли? Той има само двама по-силнички. Само двама по-силнички, не казвам силнички. Ма все пак могат да бият, не ги подценявай. Опа, аз умрях. Видя ли? Казах ти да не ги подценяваш. Само Ти дядката остана. стои правиш. Дядката слаба. Чакай. Верно ли? Аз останах срещу този дядка. Отивай, докато е на малко кръв. Абе, той е много бърз. Аре, бабе. Дано шиповете да го убият. Не го убиха. Ма той буквално удря повече от мене. По-далече имам предвид. Да, бе, да. Оле майко. Заради се, бе. Абе, искам то. Ако той стъпи на това, му взема кръв, а не се зарежда. А на мен точно обратното ми прави. Да, знам, защото е твоето. Да, тото видя, че... Абе, дядка. Още малко. Малко му остана. Супер. Супер си. Победихме, хора. Не мога да повярвам. Така. Така, преминахме успешно пред града. Припомням как пресичаме в града. Оле, майко! Знаеш какво имаш? Не, тъс буря! Ще ме уби. Не, моля те, Мони. Моля те, Карал. Защо бе Карал умре? Искаш ли пак да се изправи срещу мен, дядка? Мони, сериозно ли хората гледат това? Как умираш? Да. Хора ще запробвам. О, и колобаря беше останал, той беше се купил в крастите. Сега трябва малко да се той- постараем. И аз се скрия в хращите, той като се кри. Ама ще умра. Убих един. Браво. Идва да ти помогна с моторетката. За малко да убия дядката. Бръм. Готово. О, И мултигъл. двамата на един удар. Да, един куршум, 2 заека. Аз не видях пак кой е стърплеер. И между другото и аз не видях. Хора, пишете кой е Аз стъпляр. вече печеля 8 пъти. Вече си имам 8 пъти. На котка? На котка. Ага, Къде да знаеш? на пикана котка ми е решало. Ами, хора. То тати ми реши това. Нека да, такова да е. Егейдно. Кажи. Не, аз играя с дядо. Аз ще играя с... Айде с оръжията. Аз ще играя с Джеси. Джаки? Джеси? Не с тази. С Джеси, да. С Джеси ще играем. Значи, иска да играм на това. Айде кажи го де. Hold on. Или пък може да играем на онова с диамантите. Добре, и това Ама то го няма. Не, аз май го имам, чакай сега. Ти трябва да ме приемеш от мене. Не, аз го нямам. Давай. Добре, и на Hot Zone. Хайде. Let's go, Приятел, сега bro. ще играем на Hot Zone. Да, ходзо. Оле, Не. Франк, ама тоя. Ужас. И нита има оръжие. Тя, нали мечката? Да. Нещо като Ние сме оръжие. отбор оръжие. Отбора оръжие. Айде тук се зареждаме. Ние заредихме две. Ала, не подценяй, ни пак сме силнички. Трябва да бим тях. Франк, на уби всичките почти. Само меч остана. Аз Франк мога. Те водят. Не. Аз мога да спална кученцето.
Аз спавам той... Обичай! Право. Се напрегнем. И то доста... Не можем тук. Не можем тук. Не, молят се. И те не могат там. тук. И аз минахме ги с 200. Защото никой в момента не ходи при тях. Нека да продължим. Чакай си каза. Ама, Мони, чакай си. Приятели, ние сме на 70. Не. Си играл с котка. Не, никой не си игра. Не, никой не си играл с котка, бе, мамо. Явно ти си играла с котка. О, не, замръзи Не, всички забразиха на... О, супер, печелим. Ние победихме, yes. Защото те почти никога Нито е стара плева. Кой друг? Тя само тя беше. Не. И сега... Добре. Приятели, като се наедем, ще се върнем. Да, като се наедем, се върнем. Ивайло,